Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Както ви обещах, когато има нещо ново, ще направя клип на играта. Така както сте видяли от заглавието, днес ще полетим в космоса и ще правим ремонт на сувалка, къща или... И аз не знам още какво, ще видим. Имаме 1 милион долара, така че мога да си позволя абсолютно всичко. А, ако вие искате да правя още епизоди на играта, когато има нови неща, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да затягаме ръкави и да отиваме да правим ремонти. Включваме нашият невероятен лаптоп. Влизаме тук. И точно така. Пише, че е къща на Луната. На мен по-скоро ми прилича на някакъв бункер, но това изглежда огромно. 131 квадратни метра. А целият парцел е 900 квадратни метра. Това е почти цял километър, вау. Окей, купуваме къщата. Тя струва 400 хиляди. Половината ми пари заминаха, но разбира се, ще направим печалба от нея. Често казано, иска ми се да живея тук. Ама няма смисъл. Уу, имаме кола, която мога да използвам. А, с нея мога да се телепортирам всъщност. С това нещо съм дошъл на Луната. Реално се копирали новата Тесла, която прилича на консерва, но няма значение. Така да разгледам, имаме някакви растения. Мога да отворя. Това тук е за букука, окей. Нека го разкараме, то реално не струва нищо. Да си почистим двора, бе. А, тия скали мога да ги пипам? Нека си седа тук по-добре. Зад това обаче не мога да изляза. Още дървета. Имаме и градина. Я, има ли домати? А краставици? Не, това са просто някакви храсти. Тък му щях да си спретне една шопска салата. Добре, ами разгледахме отвън. Според мен е време да влезем и вътре. Вратите обаче много ме кефят. Бих си направил и на моите къща такива врати. Тук имаме лампи. Въй, колко яка лампа. Разбира се, продаваме всичко. Ето така. Але! Тук някой извънземно ли оплескало така? Всъщност кухнята обаче е запазена. Има само мръсно по нея, тъй че само ще я почистя. Няма смисъл да я продавам. Ето така. Защо не е с мопа, който чисти и земята, да изчистя чиниите и чашите? Само че тази е обърната. Нека я оправим така. Добре, махаме буклука. Ай, имало е извънземен купон. Плочките обаче са доста мръсни, по принцип. И трябва да сложим нови. Добре, ето така да лъснем. Дивана... Малко изхабе, ми се струва. Това трябва да е хола. Я да им насам. Имаме... А, това е врата. Така, тук има някакъв тесен офис. Това какво е? Охохохо! Мали изглежда брутално. Дъска, която трябва да изправим. Ето така. Тези двата стола ще ги разкарам. Тук бюрата добре са се събрали, тъй че няма да ги пипам. Тази лампа трябва да работи, да. Прилича ми на лампата от Pixar. Тук какво имаме? Спално помещение, което е за много хора. Честно казано, останах приятно впечатлен от това DLC. Реално то е за 1 април. Вижте колко желаещи има. Това е банята. Защо е така врата? Това е глупаво. Ако някой отиде по голяма нужда, то през тази врата... Миризмата би излязла, тъй че абсурд, махам я. Имаме душ кабина, имаме климатик. Защо имаме климатик в банята? Вау. Това обаче е мега яко. Така. И тук имаме още няколко изхода. И това е. Честно казано, очаквах малко по-голяма къща. Ай, чакайте, тук съм изпуснал нещо. Това е килера. Където предполагам извънземните си държали алкохола. Но тази лампа... А, пълни ми душата. Ами добре, време е да започнем да обзавеждаме.
като често казвам, това ще бъде някакъв коридор, в който ще наредя някакви окраски. Това ще си го запазя като килер и всички стаи ще си запазят основните идеи и аз само ще ги преработя. Като разбира се, не очаквайте кой знае какво, защото все пак това си е база на Луната и трябва да си запази горе-долу идеята, а не да си я направя с едно съм си на село. Би било странно, честно казано. Ще използвам по-нова техника и така, добре, да започваме. Първото нещо, което ще сменя е ето тази лампа, защото ми изглежда отвратителна, като за такава кухня. Я да видим това. О! Определено ще стои по-добре. Штрак. Само да го сложим малко по-в центъра. Ето така. Като извънземни топки са. И наистина свети доста добре. Така, тези чинии ще ги преместя от този край. Ето тук. И разбира се, няма да ми даде да ги сложа една върху друга. Защо? Проблем. Мисля, че то преди ставаше работата. Интересно. Което значи, че ще сложа само две чинии най-добре. Ето така. Тази ще я продам, а чашите ще бъдат преместени. Като нека сложим двечки в мивката. А тези двете сини да бъдат измити ето тук. Така. Забелязвам, че нямаме печка, което значи, че ще трябва да сложа котлони. Да речем, ето, опа, чайте наобратно, ето така. Един прекрасен аспиратор, който ще бъде доста високо обаче качен. Ето тъй малко по-наляво обаче да го мръднем. Идеално. Всъщност не. Ето. Става! Следващото нещо, което трябва да добавя е задължително кърпа, която ще бъде поставена ето тук. От другата страна също мога да добавя кърпи, но според мен ще бъде по-добре да ги оставя в килера. Защото нещо цветовете не ми се връзват. Това трябва да го сложим ето тук, за да може извънземните ни приятели, когато идват, да има къде да си закачат якетата. Вижте какви кили ми са добавили. Има S-ки, M-ки и L-ки. И знаете ли каква идея ми идва? О, ама той иската много малка, бе. Я да изберем M-ка. Той M-ката е малка, ами значи L-ка. Ето така. И сега само гледайте. Аз си мисля за нещо обаче още по-лудо. Яй, чакайте! Това ще отнеме време! Ох, мале! Представям си това на бърз кадър, дали би било приятно за гледане как съм ги редил или не, защото докато ги редях, аз направо се скапах. Наистина, доста мъчително беше. Това представяте ли си да бях взел най-малката версия и да наредя целият килим с малки парченца? Това би ми отнело цял ден сигурно. Точно като за някаква извънземна база. Сега да видим какви детайли можем да добавим по кухнята. Виждате как изглежда сега. И ето я след новите неща, които добавих. Реално стойка за ножове, чайници, нож. Това е някаква кутийка за захар, която изглежда много яка. Книга за готвене, която са добавили.
направо идеално и някакъв тиган. А, и да не забравим кошчето, което е задължително. Щото тръгнеш и да готвиш, опаковки, глупости, трябва веднага да изхвърляш, че ще стане мазало. Добре, нека видим и как ще изглежда този коридор след промяната. Еми, ето така. Честно казано, повечето неща са за стаи и за коридор, само това успях да добавя. Имаме два шкафа за качалката, разбира се, на която ще си оставя дрехите. Тук имаме един огромен часовник, който изглежда брутално. Отдолу един шкаф с две кактусчета и още някакви две цветенца или храстчета, както се водят, не знам. От другата страна съм добавил този стъклен гардероб, като това реално по-скоро ми изглежда като гардероб за обувки, така че би било яко. И имаме едно огледало, което стои ето тук, за да може човека, след като се е приготвил, да дойде и да се огледа. Изглежда готино и приятно, но според мен може да бъде добавен още един ето такъв полилей. Така, да речем да го добавим ето тук. Не, твърде близо е на предното. Ето така, да, идеално. Доста красиво седи. Този шкаф ми харесва, но единствено бих му сменил цвета, да бъде бял. И ето такива два стола, чисто нови да добавим. Добре, нямам подобни заместители. Този единственият, дали изглежда по-чист или не, нямам идея, но слагам отново два такива. Ето така. За дивана вече няма да бързам с купуването на нов. Аз ще проверим дали ще изглежда по-бял. Това по-скоро са сенки. Я да видим дали има по-хубав от този и по-дълъг. Добре. О! Една идея е по-малък, но със сигурност изглежда доста по-добре. Нека махнем това. Да го сложим малко по-насам. Не, всъщност няма как. Тук има врата. Добре, ето тъй. И сега да намерим... О, тук имам бокуци, бе. Не съм ги видял. Така, и сега да намерим подобен шкаф, само че бял. Да, така е по-добре. Опала. Поставяме го отдолу. Нека обаче е центрирано. И ще му добавим един DVD плеер. Той някъде тук трябваше да бъде. Ето го. Ето така. Да не е само телевизора. Чудно. Тук в офиса само стола мисля, че трябва да добавя. И клавиатура и мишка. Така, идваме на столчетата. Тук ли беше геймърския стол? Не. Него ще го намерим ето тук. Отиваме на Video Games и намираме някакъв хубав стол. Тъй като всичко сме тръгнали да го правим в бял, нека и той бъде бял. Ето така. И така поставени тези екрани си личи, че са телевизори, затова нека добавим и един компютър. RGB ще бъде, разбира се. На тази там страна ще гледа обаче. Или всъщност не ето така по-добре. Опаля. Малко нереално, ама пък иначе закрива част от монитора. Слагаме една клавиатура, след което маус-пад и отгоре мишка. Всъщност имаме слушалки тук. Нека взема от тях. Микрофон, за да имаме връзка с земята. Джойстик едва ли ще ни трябва. Мишката обаче никъде не я виждам. Защо я няма? Това е доста странно. Имаме камера? От кога? Ще я поставя ето тук. Всъщност това е май за Свети Валентин тази камера, но няма значение. А, ето я и геймърската мишка. Така. Поставяме я. И нека включим всичко.
няма да плащаме ние тока, така че да работи. Ето така. Когато си направиш геймърска стая в космоса. Уууу. Бихте ли дошли да играете игри тук, а? Аз лично бих. Добре, нека оправим банята, защото в нея нямаме почти никаква работа. Тази туалета не ми харесва, ще сложа модерната. Да видим ламбите какви са. Лунички, окей, оставам ги. Плочките забравихме, плочките. Тези са отвратителни и навсякъде са еднакви. Нека ги оправим набързо. Така, мисля, че едни чисто бели за банята биха били идеални. Абе всъщност за цялото нещо бели плочки ще са супер. Ето така. Доста по-космическо изглежда. Или поне аз така си го представям. Като някаква тайна лаборатория. И всичко в нея изкрящо бяло. Добре. Тук в кухнята да оправим. Опаля, опаля. Я да видим сега, като махнем Едита, как ще изглежда. Така. Сигурен съм, че коридора ще изглежда много по-як. 3, 2, 1. Вау! Наистина обстановката доста се промени след смяната на пода. Изглежда много по-живо. Иначе преди бяха някакви тъмни, гадни, потискащи. Добре, геймърската стая е направена. Коридор, кухня, всичко е оправено. Остана банята, килера и спалнята, които ще оправим набързо, разбира се. Това какво е? Прилича ми на сушилня. Окей. Можем да добавим една ето тук. Нищо не пречи. 69 градуса! Уууу! Добре. Имаме нови туалетни. Ето тази мекефи как изглежда, честно казано. Добре, нека я монтираме. Добре, нека я монтираме. За първи път ще слагам такава. Тук дори нямаме нищо за завиване. Уууу! Нека я оставим отворена. Тази душка бина имаше ли я преди? Вани са добавили. Охо! Супер! Добре, ние сме с най-обикновената душка бина, затова просто я продавам. Не съм играл играта от толкова време, че дори не знам кои са новите неща и кои са старите. Жалкото на тази е, че не може да се отваря. И светлината малко гадно се отразява в нея. Когато съм извън стаята, знаете, че лампите не работят. И изглеждат добре, но когато съм вътре, блести ужасно много. Ето така, без лампи е по-добре, често казано. Ама той и тези тук много светят. Ето така, идеално. Врата да добавим. Разбира се, всички други врати са стъклени, но тук няма как да добавя стъклена. Знаете защо. И най-вече онази, която беше преди. Дето ако някой ходи по голяма нужда, ще задуши всички в къщата. Те са сложили врата на гардероб преди, моля ти се. Въй! Еми, добавям си е тая нормалната бялата. Това ще бъде единственото нормално в тази база. Няма как иначе. О, сетих се нещо много яко. Тъй като знаете, че по принцип кухнята вмерисва доста. Тук можем да добавим една стъклена врата. И тук е една така двойна. Ето такова нещо. Това би било много яко. И ще се събере идеално. Нека го завъртя само. Аре бе, доса се събираше, сега какво стана? What? А, ето го. Така. И реално хората като си готвят, няма да се вмерисва цялата база. Мале. Искам да живея тук. Ох, вече работя по къщата от 50 минути. И още имам мръсно по нея, честно казано. Което дори не знам къде е. Ей, тук горе някъде виждам мръсно. What? Добре, изчистих го. Тук имаме също доста мръсно.
Ох, сега знаете ли, това е най-неприятната част за мен и най-приятната за вас. Моментът, в който трябва да штракна с пръст и тези рафтове да са напълнени с неща. Е, че само да се опитам да видя къде е мръсното. Дали е вътре или отвън. Отвън е определено. Окей, еми след 3, 2, 1. Бум! И ето какво имаме. Кутии, доста инструменти, резачка, първа помощ, туалетна хартия, разбира се, брадва, стар телевизор от земята, тиква от Хелоуин, лопата. И това е. Като цяло неща, които са необходими на хората, които са тук. Като някои от инструментите могат да бъдат използвани за самозащита, когато, ако се случи някой ден, някой да ги нападне. Резачката, например. И дойде време за последната стая, която е спалнята. Тук, без да коментирам, директно продам тези ужасни легла. Мале, какво е това, бе? Какви са тия букуци, чай? Какви са тия кутии? Махаме ги от тук. Това го оставям така, така. Билата ги оставям празни, защото тук реално ще се пишат документи. Някъде ако имам мръсно да почистя. Оп, това го... И това го продавам. И сега да изберем по-хубави. Любимото ми, защо не? Само да му изберем цветовете. Това е добре така. Отгоре обаче няма да бъде бяло в никакъв случай. Ето така е добре. Ако е така, обаче шкафа няма да бъде използваем, затова просто по този начин това можем да го преместим още навътре. Всъщност не можем, защо? Чакай, какво пречи? А от другата страна ще бъдат обърнати. Добре, това е странно. А, ето сега сработи. Не знам преди защо не ми даде. Бум! И сме готови. Ядем тук лампите, писа. То е една. Ама върши работа. Добре, да почистим къщата и да я пуснем в продажба. Това така ли трябва да го чистя, бе? Толкова му е мръсното. Добре, показвам и че има мръсно. What? Ето тези! Разбрах. Майко! Да си изкъпем базата. Вече е перфектно чиста нашата лунна база. 59 минути точно съм на нея, а клипа го снимам от час и нещо. Така че да видим тези 400 000 и дали ще можем да ги избием. Колко съм похарчил? 482 000. Охо! 206 000 печалба! 696 000 и 39. Щом е готов да раде толкова с пари, според мен ще може да качи още поне... Да бъда ли нагъл? Още 100 бона да раде. Ще се съгласи ли? Не. Не се съгласи. Еми, все пак започваме с 69, което е добре, тъй че приемаме неговата оферта и се прибираме с 200 000 печалба. Аз все още се живея в тази моя прекрасна къщичка, която не съм я оправил от много време и доста от предметите са стари, така че някой ден може да я обновим. Стига и вие да искате. Ако епизодът ви е харесал и искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!